Чакай малко. Удари. Даде го. Ама какво стана? Я ще кажа, че съм го да. Видя ли как скочи това, като удари в главата? Страшно. Нещо не е. Удари гумата отскочи. Отдолу. Не знам, гумата си ударила, ще отскочи от гумата. Да. Защо ти кажеш да бият долу, аз бият долу.